Здравейте, дами и господа! Аз съм Speedman 72 и с мене са Антони и Хикс, Apples, Сон, Хикс, така му се. Да, който всъщност е пак Хикс, нещата го знаете. Точно така. Абе и с двата! Да. И сега представете ли се, край на епизода. Окей. Опа, Рики, ела за малко да ти дам нещо. Взе ли го? Не видях, че е бил в мене, бе, човек. Леле, човек, аз съм ги взел, просто не съм видял, че е в мене и сега го видях. СМС. Не е мъртъв, бе, доле. Просто исках да го разкарам тука. Споко, аз съм ти взел айтемите, ще ги дам след 1 минута. Нека Виска се тъпа до мене. Да. Ако не бе. Много хубаво. Виждате ли го, хора? Искаш ли си един отгоре да ти настрежа? Искаш ли си един отгоре да ти настрежа? Да. Картофите са готови. Кистенца искаш ли? Ето го. Кистенца не искаш ли? Да бе, в честа ти ги остави. Какво? Господа, това ще е за нещо епизод. Много е кратък, знам, ама